всеки неща на улица. В крайна сметка и цялото е нещо от сорта въпрос на малко възпитание и култура. Доказах, мисля, че го няма. Мисля, прекъсване в тиеца, като говорят за задържане на лица. Даже съм сигурен, че хора, дето има тиска. Нека да говорим нещо да има право на едно нещо. Какво бе, Джони? Сега заглушавам ли го, Красо? Нещо. Я пак пробвай. Чувам... Не, чувам ли? Красо, заглушава ли се? Не знам дали ме заглушава. Значи същия. Да, същия хуй. Не знам какво ти говоря.